11 ноември. Здравейте, дами и господа! Вие гледате новинарската емисия на регионална телевизия Добрич. Бюлетините за втори тур на изборите за президент и вицепрезидент, които ще се проведат в неделя 13 ноември, бяха раздадени днес от главния секретар на областна администрация Румен Русев по предварително установен график. Изборните книжа и материали на упълномощени представители на 8-те общини бяха раздадени в началото на седмицата. Те получиха чували, пликове, избирателни списъци. Късно вечерта на 10 ноември бяха доставени и бюлетините 205 700 на брой, които при строги мерки за сигурност бяха съхранени в сградата на администрацията. Пазарът на слънчоглед и царевица е устойчив, съобщи Стилиан Стоянов, регионален представител на Асоциацията на зърнопроизводителите в България за Добричка област. Пазарът в Черноморския регион е устойчив, има търсене в Северна Африка и благодарение на ниския разход за морски транспорт се очаква повишаване на цените на пролетниците, още повече, че произведените количества в Европейския съюз и качеството на зърното там са по-ниски. Царевицата в момента се търгува около 280 до 290 лева, пристанище, слънчогледа 700. Очаква се стабилизация и устойчивост в цената. Тези цени все още са ниски за зърнопроизводителите. Цените, които цитирах, се връщат в нива, които са били малко по-високи миналата година. Те тръгнаха с 15-20% по-ниски още в началото на тази година и продължават да се връщат на нивата, но все още не са стигнали нивата, от които са били от миналата и по-миналата година. Това не са цени, които могат да покрият с средства за възпроизводство. Едно земеделско производство в голяма степен сега в момента се продава с цел да се покрият необходимите разходи около привършването на календарната година и респективно вече да се подготви за следващата стопанска година. Оптимистичната прогноза е, че българската продукция ще достигне реализация при цени до 20% по-високи от сегашните. Пътна полиция Добрич призовава пешеходци и водачи за повече толерантност на пътя с втори етап на акция Зима. Целта е да се намалят предпоставките за пътни инциденти през есенно-зимния сезон. Днес започна полицейска кампания «Пешеходци и водачи за толерантност на пътя» – част от акция Зима. Тя е насочена към превенция поведението на пешеходците и към водачите, неосигуряващи предимство на пътя, съобщи главен инспектор Жулиан Минев, началник сектор пътна полиция. Униформените ще следят как пресичат пешеходците и дали водачите спират на пешеходни пътеки. Специално внимание ще обърнем на движението на пешеходците в тъмната част на денонощието, при сумрак, на неосветени места или слабо осветени участъци от пътната мрежа и такива движещи се неправилно по пътното платно в и извън населените места. През есенно-зимния сезон на миналата година при блъскане на пешеходец са загинали 2 души, а 9 са ранени. Акцията ще продължи до 20 ноември, когато ще отбележим Световния ден за възпоменание на жертвите от ПТП, а 16 ноември е обявен за ден без пешеходци, жертви на пътя. Две възрастни жени от генерал Тошево са станали жертва на измамници, съобщават от полицията. Потърпевшите са на 83 и 84 години. Приложена им е една и съща схема. В телефонен разговор измамниците се представили за роднини на жертвите, като им искали пари, с които да купят вносни радиатори и техника. Около час след обажданията, двете старици предали на непознати мъже пред къщите си 2000 и 1200 лева. За втора поредна година в Добрич ще се проведе кампания за борба с диабета. Организатор на инициативата е доктор Калоян Велков. Миналата година са открити 34 случая на заболяването, а това забавя осложненията, коментира доктор Велков. Причината, поради която решихме да го направим, е, че се убедих в кратката практика, която имам, че хората стигат прекалено късно до лекарските кабинети. При диабет тип 2 хората може дълго време да не разберат, че имат проблем. В нашата кампания ние целим да открием хората, които не знаят. Миналата година целта беше същата. Тогава бяхме се поставили за цел да изследваме около 300 човека.
Всъщност стана така, че изследвахме 1171, от които 34 новооткрити захарни диабета. На 14 ноември от 8 до 14 часа ще бъдат организирани три пункта с медицински екипи, които ще измерват безплатно кръвна захар, кръвно налягане, тегло, ръст, обиколка на шия и талия. Пунктове ще има пред МБАЛ Добрич, дом паметник Йордан Йовков, хотел България. Изследването отнема няколко секунди и една капка кръв. Кампанията под наслов включи се в рамките на Световния ден за борба с диабета, заболяване от което в световен мащаб страдат 414 милиона души. Повече за кампанията и самото заболяване гледайте в предаването Добруджа днес. Днес почитаме Свети Мина като покровител на семейството, на сираците и бездомните. На този ден жените се молят пред иконата на светеца за здраве на децата си, за радост и благополучие на дома. Неговият празник бележи средата на така наречените вълчи празници – от Архангелов ден до коледни заговезни времето, в което вълците бесуват. От днес започват вълците празници, които водят след себе си най-дългите нощи. На този ден празнуват носещите имената Виктор, Виктория, Минчо, Минка. Това беше и последната вест в днешната ни новинарска емисия, дами и господа. Бъдете с нас и в понеделник, а сега вижте прогнозата за времето. Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Утре преди обяд ще има повече слънце. В следобедните часове ще е облачно, очакват се и валежи. Температурите ще са от 5 до 15 градуса, вятърът полусилен от югоизток. В деня на изборите ще е предимно слънчево, вятърът ще е силен от запад, температурите ще са от 2 до 13 градуса. Новата седмица ще започнем с променливо време. Преди обяд ще има повече слънце, в следобедните часове ще се заоблачи. Вятърът ще е умерен от северо-запад, температурите ще се понижат, минималната ще е минус 2 градуса, максималната 6. Най-голямата фирма за техническа и физическа охрана в Североизточна България, ФСБ СОТ, предлага сигнално-охранителна дейност. Денонощен мониторинг на видеонаблюдение в реално време и след сигнали от СОТ. Бърза реакция с мобилни екипи. Монтаж и поддръжка на сигнално-охранителни и пожароизвестителни системи и видеонаблюдение. Инкасова дейност и персонална охрана. Само сега, до 31 декември, безплатен монтаж на системи с два датчика. Доверие се гради с доказан опит и качество. ФСБ. Достъпна сигурност с единствената добричка фирма за охрана. Добре дошли в Пиано бар Мелоди. Вече 10 години ние работим за вас. Вече 10 години клиентите са най-важни за нас. Модерен, позитивен дух и ретро вдъхновение. Тук всяка вечер е неповторима. Пиано бар Мелоди отново с изненада за вас в края на всеки месец тумбла с награда. Всеки поръчал бутилка вносен алкохол може да спечели уикенд за двама край морето. Пиано бар Мелоди – едно спонтанно изживяване. Наситено с червено и черно прилична доза висококачествени напитки. Пиано бар Мелоди – завладяващата страст на музика, изпълнена на живо. За вашето добро настроение ще се погрижат група Стар, Пламени Силвия, Нали Грегори, Краси и Матей. Пиано бар Мелоди за вашето муминско или аргенско парти, рожден ден или просто място за разпускане с качествена музика, добри напитки, загадъчна обстановка и гостоприемен персонал. Заповядайте в Пиано бар Мелоди. Абонаментно счетоводно обслужване на вашата фирма на изключително изгодни цени. Професионални консултации. Съдействие при регистрация на нова фирма. Попълване на годишни данъчни декларации. Подаване на годишни финансови отчети към търговски регистър. Сътрудничество при избор на фирма за трудова медицина. Подарък първомесечна такса при сключване на абонаментен договор. Счетоводна къща Glory. Добрият избор.